Война. Не. Да, да. Моя! Моята ми се щупи. Извинявай. А! Не! Абе, аз почвам да търся наново. Всеки ще търси отделно. Еми аз лично бих си искал остров, но... Ама да поди остров, под земята не искаш? Ай! Дами и господа, извинете ни за тези 10 минути проклятие, но понеже и двамката с Стас сме много, е така кюрави павали да ни говорим за него. И затова извинете. Айде да купаем още надолу, това не е хубаво. Ела, Стас, ела. Аз направя кирка на всички и чак сега ще бъде. Аз имам. Някой няма ли? Бягай, бягай! Бягай, бе! Бягай, бе! Валя, махни се, чекам. Някой, по дяволите няма ли лампи? Yes. Направи факли. Направи факли тогава. Чакай. Бързо ме вали, направи факли, бе. Бе, чакай, бе. Чакай да го купаем кола. Какво ще купираме, че налезе всички? Айде. Тук записвам за сега след хоме, да мога после да се върна. Я. Ама тук ще ни хомето е. Да, е знам. Аз тук сега скопам на долу за сърце хоме. Хубаво, направи въдлища. Милени, брат ми има 6 кола, трябва да се подхвали като селска. Абе, кажи му направи лампи, бе, лампи, лампи. Какво да правят лампи? Не лампи, бе, дърсло. Ама, да. Факли, бързо. Кажи му направи факли. Момент, трагически. Ама, той иска за такова. Какво иска ся па той, бе? Иска дърво. Дай му дърво. Ами, аз не съм при вас. Мама ти да ева. Много ма дразни ти двои двамката. Айде, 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 приемай! Приемай! Бързо, бързо, бързо! Чекат тафана, тъй хубаво ще шимна. Дай я дърво от веднага. Помагай! Помага, мятай дърво. Само! А така. Само ми колко? Чакай, ичи това. Взимай си го, не ми трябва. А, не, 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 не. Взех дървото, нищо не взимай. Вало, изчакай. Вало. Вало. Намерих факли и айран. Къде е Вало? Кажи му да дойде в комито. Веднага! Той ще телепортни до сега, че се върши. Напиши А в чата. Аз ли? Да. Главно. Знае заради кой.
Бързо, бързо! Ай, бързо! Че имам малко минути до края на клипа. Ай, давай, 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 давай. Три факти, три, ай, бързо, давай, ай. Абе, дай ми три факти, дай ми това, бе, аз ще го набравя. Кажи му, дойдех да дире. Кажи му, че искам фактите, бе. Искам фактите. Няма да ги даваме много, бе! Е, мама ти дърбо! Мама ти дърбо! Майко, беш пей, пей, шак! Сега, какво ми се обясня? Ай, ти прави го, бе, Вало! Абе, кърш на тъпия си брат да ги направи и да ми ги даде. Кажи на тъпия си брат да ги направи. Еми, бог за да ги направи, човек. Аз час го чакам половин час от клипа не ще изчезна. Толкова ли е бавен? И ми ги фърля като женичка, така не може ги... Еее, разгле! Ма, кажи му, аз съм манютка. Еее, боже! Живея с тапаци! Извинете ми за това, дами и господа, но просто нашия любим приятел и то половината клип изчезна в Дърдони и Мърморини. Ама поне обещавам следващия клип, че ще има хоми, ще майндваме, ще търсим храна. И скоро време ще се изнасяме от тук. И от клипа ми остават още малко заради Валю. Но това